Назим Червенево. Последно попадение във вратата на Назим Червенево и Искра води с 3-0. Както знаете, уважаеми приятели, изобилие от награди имаше в квалификацията. Делфин също се отчете с попадение в жълто и черно. 2-0 срещу своите съперници в синьо. Че трябва да разправям, че изобилие от награди имаше в зала Царството на футбола, в най-новия мол на Бургас. Има договорка между треньорите в самото начало на мини шампионска лига финали. Попадение, като на което ставахме свидетели преди малко от врата на врата, да не се зачитат. Така че попадението на децата от Делфин няма да се зачете. Това е договорка между отделните треньори от детски футболен клуб Звездичка, понеже терените са и вратите са на близко разстояние.